Това огледало струва 15 лева, а записва по-добре от някои смартфони за хиляди. Предна и задна. За под 15 лева от Тему, честно, струва по-малко от едно кафе с круасан, ама тук поне получаваш техника. Инсталацията? Елементарна, щрак с силиконовите скоби и вече си като в Дечол, бързи и яростни. Менюто ти дава опции. Сменяш камери, резолюции, екранът сам се изключва, а картината – чиста работа, дори нощем. Записите? По-добри от тези на телефон, който струва заплата и половина. И за финал – бонус продукти за мръсните жеги. Чадър за предното стъкло стои твърдо, не увисва като повечето в живота ти. Покривало за кола 4 сезона в едно. Пази от слънце, градушка, сняг и от завистливи съседи. Защото колата, братле, е като жената. Ако не й обръщаш внимание, ще те остави насред пътя. С код взимаш всичко това на половин цена, сваляш Тему и после разказваш, че си инвестирал в автомобилна сигурност.